Без значение от вида тренировка, дали е хит, дали е силови тренировки с тежести на принципа на културизма и на бодибилдинга, без значение дали е кардио, то основният двигател в това дали ние губим мазнини или не, си остава калорийния дефицит. Така наречения post-exercise oxygen consumption е значително по-голям след силови тренировки, това е така. По време на кардио натоварванията имаме по-голям енергиен разход, сравнено с силовите тренировки. Но това, което накланя везната в ползата на силовите тренировки, е най-вече големия прозорец на възстановяване на мускулната тъкан след самата тренировка. Ако в понеделник имаме натоварване с тежести, то до 78 часа след като приключи тренировката, ние имаме стимулиран завишен метаболитен темп. За разлика